Качествени печатни платки, произведени в срок, бързо и на достъпни цени. Това е нашето мото. SET PCB Technology ООД е динамична и пазарно ориентирана компания, чиято философия се базира на висока гъвкавост. Качествените и надеждни печатни платки са изключително важна съставна част за много електронни изделия. Ежемесечно над 500 поръчки биват обработени и напускат нашето производство. Една голяма част от тях намират своето приложение в автомобилната индустрия. Ние сме най-големият производител на печатни платки в Източна Европа. Моля, последвайте ни по време на нашата виртуална разходка. Връзка с клиенти. Тук можете да получите информация за технологичните възможности, цени, сроковете на изпълнение и начините на доставка на продуктите ни. Всяко едно запитване се обработва веднага и най-късно в рамките на 24 часа ще ви изпратим потвърждението. На горещата ни линия за връзка с клиенти, телефон 00 359 82 88 66 60, на ваше разположение е отлично подготвен екип, който компетентно и бързо ще отговори на въпросите ви. Ние сме поставили клиентите си на първо място и личният контакт при посещенията за нас е от изключителна важност. Ето как планираме нашите посещения. Подготовка на производството. След получаване на поръчката, нашите висококвалифицирани специалисти се грижат за бързото и навременно обработване и предаване на всички проекти в производството. Фотошаблони. Производството започва с изготвянето на фотошаблони в климатизирани помещения. Професионалният лазерен фотоплотер, модел RP308 на фирмата EIE Systems SA, Швейцария, с максимална резолюция на изчертаване 8000 пиксела на инч, изпълнява и най-високите изисквания. Тук се извършва също центроването и щанцоването на фотошаблоните. За прецизно осветяване интегрирахме в участъка и оборудване от Съединените американски щати. Модел Semi-Automatic Value Line Artwork Punch L Tooling. Производител Multiline. Пробиване и фрезоване. В трисменен режим на работа с помощта на 13 многошпинделни машини бързо и гъвкаво се обработват всички поръчки. Към стандартната ни производствена палитра се причисляват още и извършването на специално фрезоване, както и обработка на алуминий. Част от машините ни позволяват извършването на операции по оптичната ос, което от своя страна реализира както изработването на глухи отвори, така и гъвкава скорост на пробиване. Метализация. Двете линии за галванизация на фирмата Schering Atotech, управлявани от Simatic контролер, обезпечават трисменно производство. Спазването на изискванията на държавния контрол за опазване на околната среда е гарантирано с изградената по проект на немската фирма Gütling пречиствателна станция за отстраняване на вредните вещества в отпадъчните води. Фотопечат. В чисти и климатизирани помещения при контролирана влажност на въздуха ние произвеждаме висококачествени продукти, много от които намират приложение в медицинската техника. От 2010 година при нас функционира климатична система, осигуряваща автоматичен контрол на температурата, влажност и вентилация на въздуха в помещения с клас на чистота според изискванията на ISO клас 7 и клас 8. Чрез ламиниране се нанася фоторезист върху заготовката, след което се отпечатва вашата схема.
Ситопечат. Серия машини на фирмата Argon служи за нанасяне на защитна маска, на позициониращ печат, на отлепяща паста или карбонов печат. Използваме предимно лаковете на немската фирма Peters Lackwerke. Почти всеки един цвят може да бъде отпечатан. Покрития. Hot Air Leveling представлява най-устойчивото покритие за печатни платки. Тук могат да бъдат осъществени както оловна, така и безоловна версия. Златни покрития. Нова линия за химично позлатяване гарантира гъвкавост при реализирането на всички клиентски изисквания. Електрически тест. На денонощно разположение са 3 Flying Probe тестери на фирма ATG Германия от най-ново поколение, с чиято помощ могат 100% да бъдат тествани и най-сложните платки. За тестване на големи серии разполагаме с двустранен адапторен тестер с висока плътност, изключително подходящ за клиентите ни от автомобилната индустрия. Краен контрол. Базирайки се на актуалните IPC норми, повече от 16 наши очарователни и висококвалифицирани служителки осигуряват контрол на цялото производство. В своята работа те разчитат и на подкрепата на нашата автоматична оптична инспекция AOI Queen's Easy. Опаковане и доставка. Антистатично вакуумно опаковане, както и напълно компютъризирано етикетиране на готовата продукция, предоставят възможността за проследяване на доставката. За всяка доставка на клиента ще бъде изпратено уведомително писмо по имейл, за да знае количеството и точното време на доставка. Така той може навременно да направи своите планове. По-големите доставки ние извършваме директно с собствената ни транспортна флота. Производствена палитра. Нашата производствена палитра включва еднослойни платки, двуслойни неметализирани, двуслойни метализирани, многослойни до 8 слоя, високочестотни Роджерс материал, IMS платки, гъвкави платки полиамид, High TG платки до 200 градуса Целзий. Гарантиране на качеството. Базирайки се на валидните IPC норми, заедно с актуалните ISO 9001-2008 и UL сертификати, нашият екип е високо мотивиран да осъществи навременно всички изисквания в интерес на клиента. Качествени печатни платки от SET PCB Technology. На това можете да разчитате и за това се грижи всеки един служител.